Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме. Кратка пауза. Искам да ви напомня, че днес от 16:00 съм нажил във Facebook страницата ми, където ще направим 10 часов стрим. Ще започнем с GTA 5 онлайн, след което ще има ролплей, после мини игри и евентуално по-късно отново ролплей. Линк към стрима може да откриете долу в описанието във Facebook страницата ми. А сега, приятно гледане! Предпазни мерки, бе. Абдал, той на устата се слагал. На кой на устата ще слагаш, е? На кой на устата? Е, он е Борко Борисов там сложи, бе. Борко, нали видях Борко Борисов къде слага? Няма да ми учиш ти мене. Иска някакъв 0-3 увеличил музиката в колата и стои ми свири. Ко ми свириш, бе, мухля? Аз ако исках се кача в тази кола, шар да изляза с баща ти, бе, мой. Майко, рект! Тотално! О, Ванка, какво става, брат? Не сме се виждали толкова отдавна. Разкажи как е в Англия. Здравей, братле! Много е хубаво в Ингланд. Само да ти помоля вече да ми викаш Айван, че така съм свикнал, нали? По-лесно. Когато свикнеш с английски акцент, майко! Еди как вече моля, че ще трябва му говориш с такъв акцент задължително. Добре, Иване, ще го запомним. Правил ли си с гинчто? Абе, чичи-пичи, правили ли сте, бе, майче? А това не те е толкова яко, лап! Интере-ми-интере! Ръца-бръца! Джагара-джугара, абе! О, вау! 10 от 10! Мило, обаждам ти се само за да ти кажа, че си най-добрата приятелка на света и много те обичам. Хайде, чао, тъпа папка! Как си знаеш? Знаеш, викала. Ей, мол си прозве, мол си тъбе. Те, много обичам тя, Верчи. Не веднъж съм чувал, че момичета предпочитат да имат приятели момчета, отколкото момичета точно заради това. Watermelon, come get your watermelon. What? Name's Deborah Ann. Добре. Watermelon, come get your watermelon here. Чай, това лупнато ли е? Тора Диния извади така! Watermelon, come get your watermelon! А, не! Не се получи! Jimmy, can I get a whap? Thank you. Watermelon, а, е, сега се лупна! Вау! Получило се перфектно. Това са 5 думи, които са в речника на всеки бургазлия. Чакай! Нека предположа няколко от тях. Вуй! Със сигурност го има. И маняк. Понеже котото от Бургас и да. Като цяло той не използва въй, но знам как говорят хората там. Да видим. Номер 5. Е, ко стана е паляк? Кома гледаш? Нещо можеш да кажеш ли? Номер 4. Тоспак. Това спринта го казваше! Тоспак, тя се държи. Тоспак, ко ме говори? Номер 3. Лек. Случайно да си чули поговорките, дори да си 120 кг, Бургас пак ще си лек. Номер 2. Да. И лично една от моите любими. А! Маняк. Ето го! Виж го, тоя маняк го е. Тоя маняк ме го познава. Ко става маняк? Той тоя маняк как ме ствари. Така да предаш му слона тоя маняк. И? Тоя маняк много ме радва. Края е номер 1. И може би най-използваната дума в Бургас. Въй. Очуден си. Въй. Ядосен си. Въй. Тъжен си. Въй маняк. Въй. Нещо ти е стресно. Въй! Интересно ми е за хората от Бургас. Имате ли други специфични думи? Ако имате, може да напишете долу в коментарите. Hey man. А! You alright? Когато видиш алигатор насред улицата в Флорида, да. Drunk? Are you drunk? За хората там това не е странно, но за нас е. Don't hiss at me. What the? Каква ли би ни била реакцията на нас българите, ако видим такова животно насред някоя улица? О, искам такова! Майко, това е мега яко! Тъй като в приложението ми излизаха само някакви с музика и безинтересни, затова реших да мина в браузера.
Мале! Мале, Виктория, тази храна не е за един човек. Едно. Не съм ли ти казвала? Какво трябва да ми кажеш? Ами ние сме двама. Мале! Абе, ти колко имаш на контролното? Да, те... двойка има. Айде! Е, как така бе? Добре, другите деца колко имат? Ми, по-хубави оценки имат от мен. А, погледни ги и вземи пример от другите. Много гадно беше и другите имат двойки. А другите не ме интересуват. Ти гледай себе си. Така е, между другото. Как е на английски котката паднала във водата и умряла? Get, hop, few, plok in the water, then balbuk, balbuk, and no more, мяу, мяу. Избрах една моя снимка, влязох във Facetune и цъкнах на опцията Face, след което усилих всички неща, които предлага тази опция на 100% и реших да видя как ще изглежда въпросната снимка с уж корекциите. Е, както виждате, правя всичко на 100%. Как ли ще свърши? Нямам търпение да видя какво ще се получи. Със сигурност няма да изглежда добре. А майко мила! Мъжете отиваме на фризьор, даваме 10 лева и ни превръщат от незаконния син на чубака и корабокрушенеца в човешко същество. Жените отиват на фризьор, дават 100 лева, взимат им 5 мм от връхчетата и после реват, че нямат коса. Да, принципно. Сега ще гледате как се прибих. Хващаме се тук, гледаме като пълните олигофрени. Бам, скачаме назад. 100% уникалните ми обувки. Бам, почти си паднах на главата. Ау! Прав как се прибих, бе, да еба. Гледайте ми ръката. Гледай другата. Май, втори път няма да пробваш. Абе, Мил, какво правиш, бе? Нищо, към ми излезнах цените за конспекта, за изпита ще се подготвя. Аха. Тивите за конспект. Ау, ей, лайно, какво правиш, бе? Това май съм го виждал. Какво правиш? Аз нали виждам какво правиш, бе? Как виждам какво правя? Е, тъй, виждам. Ага. След два дни пауза продължавам с клипа. Наложи се да спра за малко и след това тотално забравих да го довършам. И не си спомням в началото казах ли... Съжалявам за кофти настроението ми последните дни. Включително и днес. И... предполагам малко по-натам също. Оле, малкия брат! Кво пак ти бе? Бати, изкъсвам се кабела, може ли да вземам твоя? Не. Ай. Защо? И аз мразя да си дам нещата принципно. Ама аз да помолиш, мило! Като ме помоля, мило, трябва че го дам. Да? Да, ма не. Ай, не, моля ти! Що взеш от тази? Аз не съм старата ти. Знаеш ли, за момент ще трябва да ти дам кабела. А понеже си много отворен... Не, не, аз ще го... Ау! Сега да намалва! Да, да, добре. Ай, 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 това заболя. Пешеходът с хумор. А, така! Даже заслужаваше да горитнеш по стъклото. Оле-ле! Как да събудите приятелката си по най-добрия начин? Оба! Миличка, прибрах се! Тя очите дето се прави се в гето. Десна ли? О! Очето ми истински сияе. 10 минути по-късно. Излизам, тати. Казах ти, че е тигър, бе. Казах ти, че е тигър малко, бе. Довиждане беше ми приятно. А. О, не! Защо? Писа, знаеш ли колко много исках да излезем в началото на връзката ни? Да излезем на среща. Излезахме. Ама знаеш ли колко много исках? Колкото пръста ми иска да излезе от чехлата. О, леле, майко. Купи си нова! Мъчиш се, бориш се, правиш всичко възможно, за да успееш
Ти накрая какво? И накрая палачинки с Линдор, да. Когато аз пържа нещо. Да, принципно стоя далеч професионалните готвачи. Окей. Вау. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай.